някъде към 7.20, две лица от ромски произход влязоха в магазина, едното стоеше на вратата. Не бяха въоръжени отначало и се зачудих, нали, какво искат. Приблизи се до касата, клатушка икса, тия видимо бяха надрусани, как да го кажа, от тия, които взимат бонус. Ми каза да му дам парите или шама за коли. При което аз се смях, защото като го видях, нали, какъв е слаб, така и директно го ударих, той падна на земята, но в същото време другия, който беше тук до вратата, извади един нож голям от тези на калашника, където са, даже не точно стрето, смисъл беше подобно, не много голямо. Успях да се прибера в склада на магазина и търсих нещо за самозащита, нали, с какво да излезеш, защото те не правиха опити да влязат в склада ми, но като излязох, бях от вратата и започна да ги да се отзащитавам, защото те при цялото време се опитваха да ме наръгат. С ножовите ги удрях по ръце, където намеря. И с този кол чадър успя да ги отблъсна, значи почти тук до, може би до другия магазин, където Еврофутбол съм ги бил, както се казва, да могат да спрат да нападат и да се опитват да ми нанесат някакъв удар. Отказах се след това от това да ги преследвам, защото един е изостанал отзад, другия отпред и се оплаши крайна сметка да няма на мушката. Един господин обаче ги видя, като се отдалечава, тръгна да ги гони и добре, че успя да го предупредя, че имат ножови, защото те продължиха да вървят клатяйки са с ножовите в ръце и успя да го предупредя да не ги приближава, защото е опасно да не го наръгат и него. И той, но послушай, ги остави. След това дойдоха вече полиция, сотови, опитаха се да блокират тук периметъра, но не можаха да ги намерят, но за щастие разбрах от разследващи органи, че сутринта са били задържани около 8 часа от криминална полиция някъде в пазаря. И вече не знам, дано прокуратурата не ги пусне и вземат мерки, защото нещата са сериозни. И ако имаше който да беше гражданин тук, да им се беше изпречил след това сблъскване тук, което имах с тях, просто щеше да е, може би, фатално за някой, колкото и меко да звучи, не знам, понеже те нямаха абсолютно никаква представа къде се намират, дори за какво става, просто те не помниха сутринта, след като се направи разпознаване. Това, което чух от разследващите, нямат си на идея. И другото, което е, че аз нанесох доста, нали, силни удари според мен, за да се защитя в ръцете, просто не чувстваха болка. Те буквално стават и продължават да тръгват с ножа напред. Но какво да ви кажа, не беше много лицеприятно. Как се обясняваш случващото си в държавата? Вече това се оказва, че през ден има опит за грабеж. Агресивни ли са ромите? Често минават по тази пътя. Да ви кажа честно, до сега не съм имал проблеми с каквито и да било лица от ромски происход. С изключение на няколко дребни кражби тук в магазина, но като цяло не ми е такова впечатление за момента. Тук, нали, въпреки че аз съм съвсем близко тук до ромската махала. Общо взето се държат на ниво, но просто може би глада вече и това, че няма работа и няма откъде те да намерят, ги принуждава до някаква степен да извършват тези неща. А това свързано с самото нападение е просто абсолютно неадекватна постъпка според мен. Те не знаеха какво правят, което е най-лошо. Защото който и да е било ром, ако тръгне да краде, той ще гледа единствено само да открадне и да избяга. Няма да тръгне с цел и опит за направо за убийство, според мен. Трудно ли да се прави бизнес на нещо време в България? Много. Много трудно, значи изискванията са страшно големи. От към документации, съгласен съм, всичко трябва да е изрядно, но процедурите за каквото и да било са страшно тромави, изискват страшно много време и хиляди проверки от какви ли не инстанции държавни. Като идват самите проверяващи на проверка, те казват, ние трябва да ви напишем нещо или трябва да платите нещо, за да се случат нещата, иначе няма как. И в крайна сметка това нещо наистина много затормозва бизнеса, защото бумащината, въпреки че трябва да има отчетност и трябва да се проследяват нещата, е много, много натоварващо. Особено за хора като мен, които се мъчат в днешно време и правят някакви опити за да развият някакъв бизнес, някакъв вид търговия. На фона на това, че има страшно много вериги, страшно много фирми и е доста сложно.
Притеснявам се, че може да се повтори случай от Тонга. Ами, надявам се, че възможно е. Има страшно много, не знам, между другото, не знам дали вие знаете, но тези, които дишат бронз, те не се водят наркозависими. В смисъл, те не могат да ги, вкарат в комуна или да ги затворят някъде, да ги накарат да се лекуват по някакъв начин. Това се по никакъв начин не се... Реално погледнат, тия хора не осъзнават какво вършат. Могат да направят неща, които и дете да беше в този случай пред тях, можеш да го наръгат просто е така. И трябва да се вземат някакви мерки прямо това нещо според мен, то не е само на районно ниво, ами може би по-нагоре да помислят нещо, лекар или не знам какво, защото са сериозни нещата.